Чаптър номер 2, когато печелим играта. За трети път. За трети път. Един път. И тук ще стана тъмно. Има вампири. Вие ги, аз мах. Добре, той трябва да кажа. Трябва да чакаме там 2 минути още. Маля, ако спечелим за трети път, Ако спечелим за трети път, ще играем тази игра всеки ден. Няма да учим след Да, хора. Ако видите 100 лайка, ще продължаваме чаптър номер 3. Там има един да. Само застрелям. Мърни се. Ще застрелям по него. Умре директно. Там има още един да е роза. Ау! Те скачат горе, ама не Я мога. влизай вътре. Да, ще прави така с спирка. Още една минута. Бие. Браво. Ей, взимай бандаж. Ей. Взимай бандаж. Има. Хвърли. Не, ще умрем. Съживи се. Благодаря се, също ужасно. Съживи се. Ще стоим вътре на мен, това. Съживи се. Секунди! Чакай. Хора, още секунди има. Ако спрем да се биеш, ще се побъркам. Най-накрая, разкарвайте се. Виждате ли? 36 секунди още. Хора, аз съм хепи. Това зомбите ли са? Зомбират говна. Хвъргай. Ще умрем. Не. Бандаж. Не. Така. Дай чакай, къде е? Хелига с васа. Трябва да ги извикнем тия. Или? Хвъргай, хайде ги баса там. Къде са те? Хвърля кръст. Фърлих. Бего. Дай, аз ще фърлим кръст. Спечелихме! Макар. Айде всичко начало. Хайде. Yes! Yes, Оро! За трети път. За трети път. Не мога. Много съм happy. Дин. Happy. Колко имаш? Happy. Купиш вълка. Той играе, гана ли плая? Да става. Откъде се купува? Оттам. Хора, ще купим вълка, да получим нещо. Да видим как ще изглеждаш. Верволф. Верволф. Защо? Право. Как изглеждаш? Да се включим в игра, май ще изглеждаш си. Като истински верволф. Представяш ли си? Верволф се казва. Виждай. Казва се даже Верволф. Ето го! Чакай с него, айде. Не, айде само ние. Не, И чао, хора!